Маникюрът е една от основните съставки за безупречен външен вид. В днешното издание на предаването «Знаете ли как?» ще ви покажем тайната на добре поддържаните ногти. Защото чистите и оформените ногти дори и без лак придават приличен и спретнат вид на човек. Днес ще демонстрирам и маникюр, естествен маникюр, с гел-лак, който в момента е най-актуален. В близките години, в близките вече 4 години се наложи техниката с гел-лак, която е най-щадяща за ногата и най-предпочитана от дамите. Какво представлява всъщност тази техника? Гел-техниката е метод, с който не се губи време. То е абсолютно същото време, с което се прави естествения маникюр. За жената това е пестене на време. Също така много по-добре изглежда нокътя. Той ни губи, дебелината му е абсолютно същата. Блясъка на нокътя и трайността на лака не се променя в 20-25 дена. И после най-важното, че не се налага да се идва на поддръжка, както при гел-техниката, а това е лак с по-тънко покритие. Стои в същото време, колкото стои гела, но не се налага да се идва на поддръжка, пести време за клиента, както и финанси, както и средства. И свалянето на, най-важно, което е свалянето на гел-лака, е с увиваме нокътя на клиента с разтвор, със специален разтвор и той се сваля 10-15 минути, се сваля гел-лака. Много е важна формата за жената да се прецени. В близките години беше се наложило формата, която е тип френски маникюр. Леко квадратна форма или леко трапецовидна форма. Но сега, от миналата, по-миналата година, започна да навлиза формичката, която е с по-остра форма, бадимовидната, старата бадимовидна форма. Или това е по-остричи ногти. Но остричи ногти се оказаха, че за клиент, за жената са по-непрактични. В смисъл такъв, когато се изпилява формичката, когато е остра, ноката се пили точно в проблемната зона. Взима се и станява се малко в проблемната зона нокътя. Точно нокътния вал, границата между нокътния вал и свободния край. И тогава точно на тази места, на това място става нокът изтънява и там се пропуква. Тези по-остричи ногти, това са повече за конкурсни ногти. За ногти, с които ще се явяват за конкурс. Но в ежедневието се налага повече трапецовидната, по-практичната форма. Това е тип овална форма или тип бадимовидна форма с леко зоблени краища, не квадратни и с не толкова тъпа и квадратна форма. Но това най-вече на момента се подбира и за да бъде най-практично и удобно за жената. Въпреки че бадимовидната форма и по-заострени ногти издължават нокътя и всъщност и ръката и придават по-естетичност, по-красива е формата на ръката с продълговатите и издължената формичка. Това вече с хората сами си го преценяват, в зависимост как ще им бъде удобно и какво работят най-вече. Най-вече това, да. След което вече се започва с изпилването. Да. Какво е важно да се знае при изпилването? Значи най-важното при изпиляването да се знае, че когато клиентката е с тип трапецовидната форма или с квадратната формичка, най-добре да се използват меките картонени пили, защото даже много жени ми задават въпроса как преди толкова години си ползваха диамантината металната пила, сега защо разваля нокътя.
В смисъл такъв, че когато се правише бъдемовидната форма, пилата се поставя под друг ъгъл. Тя се движи, както казвам, като лък на цигулка около нокътя. А когато се прави трапецовидната или тип квадратната форма на маникюра, пилата застава перпендикулярно на ноката. И по този начин не може да се направи надолу с металната пила това заглаждане на двата слоя и оттам тръгва разцеплението, разслояването на нокътя. Най-важното за мен за маникюра, това е изпиляването. И много жени ме питат, нали, как вкъщи, в домашни условия, като аз се изпиля. И по този начин, когато не е изпилен правилно нокътя, той се разслоява и оттам и най-скъпия лак да се вземе, той също не стои. Кожичките? Да, след като вече сме изпилили нокъчето, придали сме подходящата форма, следващата процедура, това е изрязване на кожичките. Не се препоръчва това дълбоко изрязване, както едно време ръцете се топяха в водичка, по този начин вече много по-се накисва тази кутикулата, която е необходимо да изрежим, и по този начин ние провокираме наранявания, също така стават ранички, когато стават и ранички, затова се препоръчва, затова ние препоръчваме кожичките, докато едната ръка, изпиляваме едната ръка, намазваме с римулвера. Това е римулвер, който е на глицеринова основа и с него става омекотяване на кожичката, на кутикулката, която ще избутваме или ще изрязваме. Много е важно, когато избутваме кожичките, да се избута и ципичката, която също е полепнала, кожичката е полепнала на нокътя чрез ципа, която тази ципа в домашни условия много жени не я избутват, и лака, когато се положи върху нея, както и ако нокътя не е изпилен правилно, той е разцепен, и по този начин, когато се нанесе лака, той попада, когато още вечерта попадне вода между лака и нокътя, лака тръгва от горния край. По същия начин, ако не е избутана отдолната кожичка или кутикула, по същия начин лака също му се губи трайността на настояние. Затова е хубаво да се избутат кожичките и ако е необходимо да се изрежи. Но пак казвам, значи ако няма никаква кожичка, то няма жена без да има на възглавничките, където отстрани на възглавничката е хубаво ръбчетата, които ги дразнат, те ги дърпат с ръчички, с зъбки, и по този начин се разранява нокътя, оттам става и панарициум. Тези кожички са най-жилави, най-твърдички отстрани, и по този начин пръста забира, става, нали, панарициум, гнойното връхче, което, нали, не е добре за никой. Да, не е добре за никой, да. Болезнено. Така. И след като сме избутали кожичките с клещичка, която е... Значи в домашни условия също така това нещо, тази процедура се прави с резец. Но този резец, той обира само долната част, кутикулата, с която се наранява страшно много кожичките. А професионалният инструмент, това е клещичката, с която, освен че ще обирем възглавничката, която най-много пречи и закача за клиента, която също не е необходимо да се изрязва всеки път, когато клиентката дойде на маникюр, само по преценка, нали, след като жената дойде. Това се прави рядко, на 2-3 месеца един път, ако е необходимо. След като вече сме изпилили нокътя, полирали сме, ако е нужно, отгоре с мека пила или с купчи, намазали сме с римулвер и сме избутали кожичките, ако е необходимо, изрязвани. Следващата процедура, забърсваме, дезинфекцираме добре ръката с спирта, за да избутаме и от римулвера, нали, от глицеринчето, всичко мазно, което сме слагали. Но пак казвам, това е римулвер, който е на глицеринова основа. Не трябва с масълце, с олио преди лака. Защо? Лака. Тъй като много олиото влиза, даже колкото и добре да се измие на чешмата жената и да се забърши с спирта или с дезинфектанта, ръката страшно много попива маслото и не може лака, след това се губи трайността на лака. Лака се събира, особено при гел лака. Гел лака
не търпи такива химикали, изобщо такива масъл, такива мазни субстанции. Мазни субстанции, да. Трябва да е подсушена, добре ръката, изчистена и да няма никакви мазни елементи. Тази нокътна плочка, тя има нужда да диша, тъй като в нея съдържат минерални соли, сяра, каротин, холестерин, арсен, все важни съставки, нужни за организма, и точно по тази нокътна плочка се показва здравословно състояние на жената. Основата сега, която вие нанесахте. И сега вече минаваме гел-лака, който слагаме основата, която нанесах. Тя е на кератинова основа, която предпазва нокътя от изсушаване, предпазва го от начуване, и точно тя е слоят, който ще направи покритието, което прави върху нокъта, да задържи гел-лака върху естествения нокът. Важна е тази основа да се полага винаги преди лак, така ли? Да, винаги е важно тази основа да се полага преди лака, тъй като с нея става много по-устойчив отгоре лака и се закрепва покритието. Придава и дебелина, плътност на самата нокътна плочка. В момента в пролетно-лятния сезон навлизат по-ярките искрящи лакчета, с които повече свежест, повече настроение се придава. Както всяка година, пак с това са неоновите, искрящите лакчета. Това са към циклама, това са тип, миналата година беше повече тюркуазените, зелените лакови, а в момента са повече към оранжевото, цикламата, бомбоните цветове актуални. И така, нали, ще нанесем два пласта лак, той естествени и гиелака се нанасят, но специфичното при гиелака, този при естествения цвят, също така два тънко нанесени слоя на ръката, за да може да удължим трайността на лакчето. Лака се разнася много тънко и когато сме изпилили добре, сме зачистили нокътя. По този начин лака стои много повече време. В момента сме избрали, много клиентки подбират и за маникюра, и за педикюра лака да бъде в една цветова гама. Добре ли е така или пък трябва да бъде различен, или може би това е по преценка на човека? Да, това е по преценка на жената, на човека, но понякога, в повечето случаи са в една гама, но понякога също така може и на крака, тъй като от по-височина, нали, от по-далеч се вижда, да бъде с 1-2 тона, може и да е по-тъмен на крака лака. Нанасенето на лака, той винаги става по един и същи начин. През годините не се е сменила техниката. Точно така, техниката не се е сменила. Винаги тънко нанасене да обхвани цялата нокътна плочка, като се подмазва и връхчето отпред да не се разстои ноката, да се отвори лака. Много хора обаче предпочитат към естествения нокът да си вградят, нали така се казва? Да. Значи точно тази техника е подходяща за вграждане на тези камъчета, сега за лятото актуални, тъй като зимата слагахме по-в кафяво-бежевата гама. Там също френския маникюр винаги е бил актуален, той е целогодишно, а сега лятото се слага, освен че се слагат ярките неонови цветове, искрящите. Също така и френски маникюр се слага... Сложи друга картичка. Също така... Просто на лекичко го цапна, няма нищо. Също така се слага типа неонов искрящ лак отгоре на... Сложи тази картичка. Забърсва се, забравих да кажа, нали, че когато се нанесе базата, зависи от лака, с който се работи, се подсуша, забърсва се отгоре лепкавия слой, за да стане по-лесно разнасенето на лакчето. И смисъл такъв, че предпочита се от клиентките да се сложи лака, смисъл под формата на както френския маникюр нанасяме с беличко, по същия начин, тъй като лака стои 20-25 дена, да се сложи само в горната част, за да може да не се, да стане плавно израстването на нокътя, но, нали, в случая, тъй като и краката, ще комбинираме и с ръцете, да бъде цялостно. Но това е по-практично за жените, да се сложи само в горния край,
да се нанесе като тип френски маникюр, само че цветен, и тогава вече по цялата, нали, по цялата плочка също се рисува цветя, нали, актуалните пипероди в момента за сезона, и се добавят камъчетата. Ако жената има маникюрчи, е добре на момента да се завърши лакчето, ако има лек нокът, но накрая, за предпочитане в домашни условия, накрая с тампонче, с памуче, лекичко да завърши. Но аз предпочитам на момента, защото като когато засъхни, след като с това тампонче, може памучето, малко власинки полепват по лака и също така, нали, става, после трябва, става малко двойна работа. Хубаво е лака да бъде нанесен на два слоя, не повече. Да, добре е лака да се нанесе на два слоя, защото става равномерно. И винаги казвам, от първия път се нанася, трябва равномерно да обхвани много тънко, било с ацетоновия лак, било с гиалака, да обхвани хубаво тъничко. А втория път вече се прави се пред цвета, който е избрала жената. Смисъл такъв, че още първия път много лакови са по-слабички, няма по-слаб пигмент, и в този случай жената иска още от първия път да направи цвета, който си е харесала, си е избрала, но това става на втория път. Първия път винаги се слага много тънко, се нанася много равномерно лака, а втория път си проличава, нали, вече цвета, който сме избрали. Напоследък виждам много често не всички пръсти да са в един и същи цвят. Обикновено безименния или показалеца са в различни цветове, различни декорации. Това ли е сега модата? Да, това е една така закачка, която, нали, ако жената си избере, след като сме сложили, да не е скучно, смисъл, след като сме сложили веселия лак, или също беше и при абитуренките, примерно с червена рокля, подбирам и червен маникюр. И за да не е толкова, нали, еднообразие, примерно само един пръст, безименния в случая, той си, зависимост от бижута, които ще носи в сребърно, в златната гама, става по-закашливо, по-интересно и по-официално, нали, за момичетата. И в ежедневието също, с цветно брокачи, също може единия пръст или всички пръсти се правят в един цвят. И само, примерно, на пръста, с който ще правим цветята или ще слагаме камъчета или декорацията, която сме подбрали, само на двата пръста, палица и безименния, или нали, може и в безименния лист, както си изберем, той се прави като тип, само с отгоре ленчка, тип френски маникюр, и на него, нали, правим някоя закачливо цветенци, декорацийка. Сега при декорациите какво е важно да се знае? Примерно, те могат ли да се направят в къщи? Има ли при тях някаква по-особеност от гледна точка на това, че там се рисува вече, човек трябва да бъде по-съсредоточен? Да, значи в къщи малко е неудобно, винаги неудобство с лявата ръка на дясната, но много момичета, много жени, така маникюра е хоби, маникюра им е хоби, обичат да се занимават с... Също така взимат си подходящите боички, с които да рисуват, но най-важното, че боичката, която подбират за рисуването, трябва да е на водна основа. Много бъркат, взимат боички, които са като тип на лакова основа, но те, тъй като това изисква много повече време, декорацийката, тя засъхва, те засъхват, започва едно такова точене и не могат да направят, много често ме питат защо не мога да си направя листенцо, толкова старая умея да рисувам, а не мога вкъщи да се направя добре декорация. Значи да са на водна основа боичките, с които ще се рисуват цветенца, листенца, опитват с такива клечки за зъби, с тип точкови инструмент, с който ние работим, нали, за цветенцата, за цветята, които правя, или с които рисувам и с дългата четка, също така, но трябва да бъде с наводна основа самата боичка, за да им става по-лесно, да са по-доволни от изобретенията си. Кои фигури за вас така са най-лесни и които могат да се направят в домашни условия? Значи в домашни условия точно точковите цветя могат да се направят.
точковите цветя. Също така, аз смятам, да, точкови цветя, тип листенца, но тези, които ми се занимава, им се отдава, също, нали, могат да се направят. Сега на това пръщи, след като лака сме изпеч и втория слой е минал под лампичката, мога да направя примерно едно цветенце, което и в домашни условия предполагам, че много жени могат да се направят. Това е най-елементарното, с което ето едно закачливо цветенце, съвсем в момента импровизирам. Хубаво е задължително винаги това, което се рисува, да бъде съвсем контрастно на това, което е като основен лак. Да, повечето предпочитат този метод, но също така много е ефектно, когато се сливат близки цветове, примерно жълто. Жълтото също е много актуално този сезон. Жълто, примерно оранжево и червено с жълто, правим преливания по ногтите. Но това е в момента съвсем лека. Ние демонстрираме нещо, което може човек да си направи вкъщи. Да, човек може да се направи вкъщи или с чечицата, примерно. И пак казвам, на водна основа, защото тези ето това е най-елементарното, което вкъщи. Чип точково цветенце, едно по-маничко до него. И едно в другия край. Понякога не е необходимо да се рисува дори и целия нокът. Декорацията може да бъде само единия край. Точно така. Даже много повечето жени предпочитат да бъде много по-изчистено, да бъде само в едното крайче. Ето брокатче слагам и то вече си е на тонова основа, за да блесне. Или вече камъче може да се постави в средата на цветенцето. Чиченки могат да се добавят в различен цвят. Също така много се наложи вече 2-3 години декорацията с плоската четка. Това е тип техника с чечицата, която четка, която се топи и в от двете страни, в двата края на боичката и едновременно се рисува цвечето, което става с преливащи цветове. Докато тук на това цветенце първо изрисуваме листенцата, чиченките, следата дърпами дръжци, а плоската четка, но тя малко вече е по-за професионална. По-за професионалисти. Да, и за хора, които умеят да рисуват добре. Умеят добре, да, точно така. Тук сега вече приправянето на декорацията, доколкото виждам и разбирам, всичко е въпрос на фантазия. Точно. Няма правила. Да, няма правила. Тук вече всеки експериментира. Много брокати, които казахме, се наложиха. Също така за домашна, за вкъщи, за домашен маникюр, дискчетата с дискчета, с които също трябва боичката да е много добре подходяща, пак на водна основа, такава специална боичка, която трябва да се постави. Сега нанасям вече топ лака, с което правим запечатването, бляскавия слой, с което удължава трайността. Този топ лак е добре и в домашни условия да се нанася. Да, добре е в домаш, даже задължително, тъй като много повече увеличава трайността, придава един бляскав лъскав слой на нокътя и по този начин лака стои много повече време. Но и тъй като даже и сега и с гел лака и с ацетоновия лак, ние рисуваме с водички винаги на водна основа. И тъй като се рисуват с водички с водна основа, в моят случай, примерно, заприказваме се и пръчето, което, примерно, заприказваме се, пръчето, което е нарисувано за водната водичка, аз го прескачам и минавам на следващия пръс. И вечерта още, когато или се измие жената на чешмата, това цвети веднага се изтрива. Това са случаите, в които, нали, аз не трия, но клиентката сама се изтрива декорацията. Затова е задължително, тъй като с водна основа рисуваме боичка, да се запечата, да се мини върху декорацията с топ лака. Прави впечатление, че напоследък жените започнаха да обръщат внимание на това нещо. Аз, доколкото виждам, особено младите момичета, всички са с добре поддържани ногти. Така ли? Да, това наистина е така. На маникюра, докато в
началото най-вече се обръщаше им на косата. Най-много внимание се обръщаше на косата, на прическата. Вече напоследък се започна. Започна се да се обръща внимание на маникюра на добре поддържаната ръка. Много говори за жената. След като сме вече сложихме топ лака, изпекахме под лампата, забърсваме ето горния слой. И така клиентката абсолютно лака е сух. Няма разваляне и затова най-много се харесва тази техника. След като сме приключили, проверяваме с пиличка дали не сме захванали леко кожичката, тъй като се получава едно така малко некомфортно дърпане отстрани. Запиляваме лекичко. Отстрани и вече най-приятната процедура за повечето клиентки. Последно нанасяме крема. Крема за ръце, с който правим един масаж, което най-много се харесва от всички жени. Това вече си е направо глезане на кожата, можем да кажем. Да. Но за да имаме една хубава и красива ръка, освен маникюра, също и кожата е важна. Кожата е много от значение, тъй като особено през есенно-зимния сезон страшно много клиентки страдат от студова алергия, напукване на ръцете. Затова е много хубаво да имате винаги ръкавици, винаги крем да се слага, винаги казвам и на ръцете, и на стъпалата, както нали, маникюра и педикюра се слага абсолютно винаги кремче, с който се подхранва кожата, зимата много по-мазен и по... Лятото може по-хидратантен крем, който попива, но през зимата трябва да се използва задължително крем за ръцете, да се предпази от напукване кожата. Същите ли са стъпките и при лакирането на ногтите на краката, както и тези на ръцете? Да, стъпките са абсолютно същите. Там вече при добре оформена плочка, с почистени, също почистена нокътна плочка. По същия начин се прави лакирването на и много и клиентки минаха и с, имаме и специална лампичка, LED лампа, с която лакирват и ногти на краката, но за предпочитане там винаги лака на педикюра стои много по-дълго време, с което не е необходимо нали, да се мине с гел лака. Зимата, когато нали, се обучи с матуши, с обувки искат, но ацетоновия лак също стои страшно дълго време. И по същия начин нанасянето двата слоя лакче с нанасянето на топ лака. Ето забърсваме лепкавия слой и така нокътя е абсолютно сух. Честито. И така клиентката ни е готова. Дами, не забравяйте ногтите си. Те със сигурност не са най-важното нещо в живота ви, но на много места ще говорят вместо вас, така че не пренебрегвайте грижите за тях. А ако прецените, че си заслужава, може да обърнете внимание и на модните тенденции.